Предлагам на участите да използват моя мозък, колкото могат. Това, което ние, разбира се, лектори, ментори, организатори им даваме не е малко, но всъщност най-ценното за тях е според мен общуването помежду им и това, че по-нататък в бъдеще ще може винаги да се обадят на свои приятели. Това е най-важното. Децата, освен че получават 8 дни прекарани изцяло с тези експерти, получават и стимул от 2000 лева, и поощрителни награди. Очаквам много талант, преди всичко. Проактивни деца и много амбиция. Много мислещи, много работа, знаещи, много постоянство и можещи. В моя живот всичко се базира на тези три неща. От проектите да може като ги видим да кажем вау. Елате и ни покажете на какво сте способни. Ела и виж тук и сега.